българи създадоха Тракийския научен институт и той има вече своята 90-годишна история. Знаете, няма да споменавам най-ярките имена на учени писатели. Но през тези 90 години има едно нещо, което никога не бива да забравяме и никога не трябва да говорим за института и за неговата изследователска работа, ако нямаме тази отправна точка. Коя за мен е тази отправна точка? Когато създателите на този институт тръгват да реализират и да осъществяват тази идея, те се ръководят от една мисъл, че тракийските българи и ние всички българи ще преживяваме всеки път още веднъж тази голяма трагедия, геноцид, за който говореше академик Раницки преди малко, катастрофата, разорението, както професор Милитич ще каже за съдбата на тракийските българи, ще преживяваме всичко това всеки миг, в който този период от българската история е подложен на забвение. Като трагедията ще бъде още по-голяма, ако забравим тракийските българи, ако забравим това, което се е случило 913-919 година, впрочем, и по-ранния период след Илинденско-Преображенското въстание. И водени от тези патриотични идеи, създателите на този институт посещават не само своето дело, но и успяват да увлекат поколения наред българи до ден днешен, изследователи на живота, делото и всичко това, което е свързано с съдбата на тракийските българи. Днес, гледайки назад, ние, както става при юбилеите, човек поглежда назад към това, което е минало и започва да размишлява доколко правилно е вървял, какви стъпки е правил. Това, което мога да кажа е, че ние с гордост можем да гледаме назад, аз още по-голяма гордост, защото виждам тези светли имена тук, които са пред всички вас. Последните две имена лично сме били приятели, заедно сме вървяли в живота и съм горд, че вървя и след тях. Тракийския научен институт е част от тракийското движение. Той запазва делото на тракийската организация, след като тя е забранена от девето майците през 1934 година. Имаме всички основания да твърдим, че създаването на Тракийския научен институт е под патронажа на Българската православна църква. Тъй като нейният тогавашен почетен глава става почетен председател на Тракийския научен институт. През всички тези години, особено през последните, организационните, кадровите и финансови ресурси на Тракийския научен институт и на Съюза на Тракийски дружества България са обединени, за да може да се реализират задачите, стоящи пред тракийското движение. Това се отнася и до целеполагането, и до извеждането на основните инициативи в нашата дейност за всеки период. Чета, за да спазя регламента. Известен факт е, че поради ограничената концепция на българската външна политика, вниманието винаги е било насочено към запазване на влиянието на България в Македония. А Тракия остава в нейната сянка, като се приема, че тя е неделима част от страната ни.